введете нашия уеб адрес в полето за търсене. Когато се зареди сайтът, натиснете бутона Онлайн обучение. Ще се отвори поле за достъп до нашия софтуер за онлайн обучение. Попълнете полетата за достъп, като въведете потребителско име и парола. След успешен вход, пред вас ще се появи навигационното меню. Менютата, до които вашият профил няма достъп, няма да се отворят. Във всеки модул ще откриете материали, съответстващи на бутона и модула, в който се намирате. Най-долу на страницата ще намерите бутон за онлайн срещи, които ви осигуряват достъп до обучение на живо. В бутона видеолекции ще откриете нашите видеолекции за обучение. Тема 1.2. Оценяване на данни. В бутона аудиолекции ще откриете аудиолекции, които може да ползвате, когато сте на път или нямате възможност да гледате или четете. За да намерим и отворим даден уебсайт в интернет, трябва първо... В бутона текстови уроци ще получите достъп до нашите текстови уроци, които ползваме за преподаване, които лесно ще може да прочетете през вашия компютър или вашето мобилно устройство. Бутонът за скролване е лесен и удобен в дясната част на текстовия файл. Бутона за затваряне е чрез бутона X. Бутона онлайн урок ще може да се свържете с вашата видеостая. Очакваме ви, за да се насладим заедно на интерактивното обучение, което предлагаме с нашите професионални преподаватели. Следвайте тези стъпки, за да се възползвате от всички функционалности на платформата и да се включите в онлайн срещите за обучение. Благодарим ви! Дигитална планета.